Телевизия Европа, гледате предаването Свободна зона. Сега просто една илюстрация колко сложни, колко дълбоки и колко разнопосочни като направление и едновременно вкарани в принудата да търсят общо решение са проблемите, пред които е изправен Европейския съюз. При това проблеми, които изправят Европейския съюз не просто пред търсене на експертни решения във всяка една от посоките, но и го изправят пред едни свръхсложни избори за Европейски парламент, което пък е общия знаменател на всичките проблеми. Мой гост сега е професор Антоний Тодоров от Нов български университет. Идеята, която е в основата да бъде тук и да си говорим, е да направим анализ на проекта Макрон, както аз го наричам, и който може да бъде изведен от основните послания от разпространеното преди повече от седмица във всички държави членки на Евросъюза писмо на Емануел Макрон. Както знаете, това е безпрецедентно, първо по рода си, пряко обращение към гражданите на Европейския съюз с няколко основни послания, като това беше писмо публикувано в избрани от Макрон всекидневници в всяка една от страните членки. У нас бе предпочетен вестник 24 часа. Преди това обаче ще видите как френската преса е едно от характерните заглавия, това е от Фигаро, поредното гласуване на Брекзит, поредното унижение, на което беше подложена Тереза Мей. И тук възниква въпроса. Това, което става с Брекзит и с Великобритания, помага или по-скоро осуетява и намалява шансовете дори за дебат по проекта на Макрон въобще? Вижте как от двете страни на Ла-Манша се зараждат две обществени тенденции, две струи. Едната е опит за дебат върху бъдещето на Европейския съюз, от другата страна се търси решение за напускане на Европейския съюз. Добре дошли на професор Антоний Тодоров. Благодаря. Това, което става с Великобритания, този хаос, както изглежда и на пръв, и на втори поглед, как би се отразило на амбициите на френския президент Макрон да заложи основите на поне на дискусия за бъдещ европейски проект? Аз мисля, че Брекзит като цяло е един катализатор за такъв разговор. Европейският съюз вече натрупа достатъчно опит. Разшири се доста значително. От първоначално шесте страни, чието лидери и представители се събираха около една малка кръгла маса и си говореха пряко без преводачи, вече сме 30-тина и при това един от големите играчи напуска. С други думи, ситуацията е нова, както защото Европейския съюз е натрупал опит и вече може да решава нови задачи, така и защото показа и, разбира се, определени, не би ги нарекал точно слабости, но критични точки, които могат да го погубят. За мен тези критични точки на повърхността изглеждат така. От една страна това е европейската бюрокрация. Европейския съюз твърде много се бюрократизира и поради това се отдалечи от гражданите. Твърде много власт имат генералните дирекции, техните генерални директори, дори повече от министрите и избраните представители на страните. Дори повече от Европейския парламент, бих казал. От друга страна, това е властта на корпорациите и последващото, разбира се, развитие по определен начин на европейския икономически модел. Всичките спорове за монополизъм, големи, малки и така нататък, са свързани с това, че корпорациите, имам предвид големите играчи на световната икономика и в европейската икономика, в крайна сметка задават дневния ред.
И трудно успява Европейския съюз да се справи с тези две неща, но те заедно и съвкупно създават една ситуация, при която, и може би това трябва да го кажа още от самото начало, при която европейските общества са подложени на един, как да го нарека, на нещо като масирана измама, поне както го виждат мнозина. В какъв смисъл измама? От една страна живеем в демократични общества, където всички сме убедени, че като граждани имаме равни права. Но от друга страна виждаме гигантското разширяване на неравенството в социално-икономическата сфера във всички европейски общества. Дори от тези, които даваме за пример. Оттам насетне това напрежение ще нараства. И то ще подкопава Европа. Така че, след тези уводни думи, разбира се, да се върнем към конкретния въпрос за Брекзит. Брекзит... И не само конкретния въпрос, а това, което вие вметнахте, казвайки, че това, което става с Брекзит, е катализатор за дебата за Европа. Защо катализатор и към какъв дебат? Ами, катализатор, защото първо е безпрецедентно. За първи път една страна напуска Европейския съюз, при това не е някоя новопостъпила, като нашите, от тази страна на Европа, а една страна, която вече има 40 години история в Европейския съюз. При това е искала да бъде в Европейския съюз или в тогавашната Европейска общност много преди това. Катализатор, защото показва какъв е резултата от, как да кажа, този вид стратегия на бъдещето на Европейския съюз. Има лидери в Европа, които сериозно предлагат, или политически фактори в Европа, които сериозно предлагат техните страни да напуснат като Великобритания Европейския съюз. Това накратко означава да се разпусне Европейския съюз. Една възможна стратегия. Някой казва, такъв какъвто Европейския съюз не може да бъде реформиран, следователно трябва да бъде разпуснат. Има и в България такива хора, които така мислят. Другата гледна точка е обратната. Обратната в смисъл. Добре, Европейският съюз, такъв какъвто е, е несъмнено голямо постижение. Това, между другото, казва в писмото си и Макрон. Това споделят и мнозина европейски граждани. Голямо постижение. Не можем да го унищожим просто така. Трябва обаче да бъде реформиран. Значи, от тези две гледища проистичат различни възможности по-нататък. При първото. Добре, решаваме, че сегашния Европейски съюз за нищо не става. И оттам пак имаме два възможни пътя. Едното е, националните държави се затварят себе си. Почват да строят огради, китайски стени, какво четат. Това е ситуация, в която всеки един вид ще се смята, управляващ националните държави, предпазен от външен натиск. За мен това е илюзорно в един глобализиран свят, но все едно съществува като вариант, като предложение. Другото предложение е, добре, този Европейски съюз приключва, правим нещо ново. Съвършено ново, на чисто. Табула раза. Малцина са тези, които го предлагат, но то логично проистича от това първо решение, всички напускат, разпускаме Европейския съюз. Втората обаче голяма опция е, не, ние запазваме Европейския съюз и от тук нататък започваме или дебат за това как да го променим и колко да го променим също, защото двете неща не съвпадат как и колко, или пък другата възможна опция, она не, нищо му няма на Европейския съюз, той си е достатъчно добър, запазваме статуквото. Тази втората опция обаче води към бавна смърт. Бавна смърт, защото ентусиазма на европейците за това да поддържат Европейския съюз, ще спада непрекъснато. Заради тъкмо това противоречие между гражданското равенство и социално-икономическото неравенство, няма как да не се случи това. Има части от европейските общества, хора, които се смятат за печеливши. Прекъсвам ви, защото искам да вметна, че това противоречие между гражданско равенство и социално-икономическо неравенство не е противоречие емблема само на Европейския съюз, а е противоречие във всяка една, дори по-отделно взета национална държава, която функционира на основата на пазарна икономика, плурализъм, т.е. в условия извън централизираните социалистически някогашни модели.
Това е точно така. Това е противоречие между общо казано капиталистическия модел на икономиката и основаната на фундаментално равенство демокрация. Начинът, по който те се съчетават, не е, как да кажа, природа. Изисква изключително усилие. Ама вижте, това фундаментално равенство засяга граждански права от гледна точка на равенство пред закон, равни избирателни права, но не става дума за имуществено равенство. Не. То не засяга социално-икономически аспекти по начина, по който... Не, или поне сме свикнали до толкова с това, че не го поставяме под въпрос. Аз тук се позовавам, между другото, на едно скорошно изказване на Тома Пикети, който критикува остро правителствата, именно на двете страни, които се смятат... Капиталът на 21 век, да, това е неговата автор на Тома, но скорошното му изказване отправи обвинение към правителствата на двете страни, които смятаме за локомотива на Европейския съюз, Франция и Германия. Казвайки, това са правителства, които едно говорят за европейска интеграция, развитие на Европейския съюз, но същевременно във вътрешната си политика правят всичко възможно, за да усилват тези социално-икономически неравенства, които подкопават солидарността. Това е неговата теза. Значи в случая трябва да намерим начина, по който неравенството не подкопава солидарността, защото без солидарност няма как да се случи Европейския съюз. А тези неравенства са както вътре в европейските общества, така разбира се между европейските общества и върху тях, точно върху недоволството от тях, виреят всичките популисти. Да. Макрон тогава какво всъщност ни предлага? Сега, Макрон, това, което предлага сега в своето писмо, основни елементи от него можем да намерим още в предизборната му платформа от 2017 година. Аз се порових малко в нея, в неговата програма и видях, че раздела за Европа съдържа някои от тези елементи, които виждаме сега в писмото. С други думи, не е нещо съвършено ново за публиката, но е в нов контекст. Тогава, 2017 година, има избори и той е кандидат за президент. И това му е програмата. Сега той се обръща, и това е безпрецедентно, правилно, съгласен съм с вас, безпрецедентно е това, че той се обръща към всички граждани на Европейския съюз пряко, нещо, което не бихме си представили, наистина не бихме си представили преди, например, 30 години, говоря за Европа, но можем ли да си го представим някъде по света? Значи, за да бъде направено това, трябва да има в европейските общества някакво усещане, че все едно ние сме една голяма общност и някой от нас, в случая това е Макрон, би могъл да се обърне към всички по този начин. Разбира се, в това има и едно, как да кажа, малко перчене, малко деголовско перчене, но няма да влизам в критики за това. Нали? Макрон е амбициозен политик. Иска да изиграе своята роля. Добре. Обръща се към всички европейци с един проект, който дори не е точно проект. Той е нахвърлял една поредица от предложения. Тези предложения, аз само ще спомена някой. Примерно казва Европейска агенция за защита на демокрацията, или Европейски съвет за вътрешна сигурност, или договор за отбрана и сигурност, или европейски преференции в публичните поръчки. Нали? Какво още говори? Социален щит в Европа. Европейска банка за климата. Виждате, един куп елементи, предложени нови неща, институции най-вече обаче. Всъщност това е, как да кажа, особеното на това предложение. Той предлага разширяването на европейските институции, институциите на Европейския съюз, като паневропейски, като нещо като псевдо или почти федералистки, което все още обаче остава повече или по-малко на равнището на междуправителствените договаряния. Значи той не излиза извън това. А всъщност какъв е, според мен, един от основните въпроси на Европейския съюз? И гражданите го усещат. Давам един бърз пример. Ако ние в България решим да сменим нашето правителство, защото не ни харесва, можем да се мобилизираме, да предизвикаме предсрочни избори, да излезем на улицата, да парализираме страната и в крайна сметка да постигнем това. Можем ли да направим същото с Европейската комисия? Не.
Можем ли да направим същото с някой генерален директор в генерална дирекция на Европейската комисия? Не. Дори Европейския парламент не е в състояние да направи това. А Европейския парламент е... експеримент, ние не знаем дали не можем. Знаете ли? Защото имаме случаи, не помна годината, но Европейската комисия, чийто председател беше Романо Проди, беше принудена да подаде оставка преди години, не си спомням точната година, заради корупция. Да, натиска обаче пак дойде от правителствата, защото Европейския съвет се оказва в случая решаващ. Всеки европейски комисар е предложение на своето правителство. Значи той минава през процедура в Европейския парламент на предложение на своето правителство. Защо го казвам това? Демокрацията, ако функционира повече или по-малко, тя функционира на национално равнище и е все още твърде рехава на наднационалното европейско. Гражданите усещат това и когато ги виждаме вкопчени малко в цялото това приказва на Европа на нациите, т.е. националното, тук няма винаги само някакъв примитивен национализъм, но има и усещането, че тъкмо там те биха могли по някакъв начин да влияят върху инстанциите. И затова разширяването на европейската демокрация на това наднационално равнище за мен е фундаментално. Когато обаче чета писмото на Макрон, там няма много предложения в тази насока. Така, тук вметвам нещо, което ще бъде просто... повод да илюстрираме с един пример вашата теза. Вие казвате, няма как гражданите да сменят, да свалят или да коригират Европейската комисия. От гледна точка на това вярно разсъждение, как да оценим смисъла на българския протест на транспортните работници, които отидоха и направиха една символна демонстрация заедно с румънските им колеги в Брюксел. Когато наистина трябва да имаме ясното разбиране, че не може да има промяна, тогава какъв е смисъл от подобни символи? Вижте, този конфликт е много специфичен и аз се опитам да... Тоест не е ли валидно същото, да, което казахте и вие? Валидно е. Валидно е, но как да кажа? Специално в този протест се смесиха две неща, и някой се възползва от това смесване. Когато Макрон предложи своя план, той го предложи вследствие на натиска, упражняван собствената му страна от профсъюзите. Там имаше конфликт между профсъюзите и техните работодатели в сферата на транспорта. Макрон зае във вътрешно-политически план страната на своите профсъюзи. България и Румъния обаче се оказаха в една двусмислена ситуация. Колко интересно. Точно така. Бяха засегнати интереси на работодателите в България и Румъния. И те участваха, разбира се, и в тази демонстрация, която не беше точно на синдикатите, на представляващи работещите в сектора в България и Румъния. Тоест, можем ли да кажем, че стъпвайки на разбирането на френските синдикати, за да развие пакета мобилност, Макрон на практика обективно е предлагал услуга на работещите, т.е. на синдикатите, на аналога на френските синдикати в Източна Европа. Ами, обективно да, е така. Както с неговото предложение, да, например, за европейска минимална работна заплата. Да. Нали? Да, да. Ясно е, че икономически това не е лесно да се случи. Така, само още един бърз въпрос. Тогава пакета Макрон, пакета мобилност и това, което е в писмото на Макрон, проистичащи от една и съща философия ли са? Има смесване на философиите. Не е съвсем една и съща. Не, значи, искам да кажа, че разбира се той, излизайки от определени среди във френската политика. Той беше министър на социалистическото правителство. Но ние ще говорим подробно върху това дали се смесва и по какъв начин след новините. Тук новините са като лавина, те ни спохождат изневиделица, но в точно определен момент, който пък е точно сега. Новини и след това отиваме към продължение на разговора на колко скорости ще бъде Европейския съюз след изборите.